Здравейте, приятели! Днес ще играем на Schoolboy Runaway. И докато не минем тази игра, няма видеото да свърши. Така че се абонирайте за канала. Ой, извинявам се за шумете. Там не спрят. И... И... Да. Абонирайте се за канал. И нека да започваме. Няма видеото да свърши, докато не мина Schoolboy. На мен солета игра на Изи, защото не ме проверят, пък аз не искам да ме проверят. Както че тук има една реклама. Но и да. Нещо бутнах, така че... Ме няма да фанат безпокойно. Миналото видео разбрахме, че паролата е Андрю 2002. Така да. От Анги разбрах, че е Андрю 2002 година. Чакайте. Чакай, че трябва да пише на английски. I told them. Така. Сега отключваме. Пращам в четение на баща ми. И ще играем метал. Здравейте, ще играем на метал. Малко ще поиграем на метал. Какво да играем на метал? Сега искате ли да ви покажа един лайф? Като звънем, се скрием тук. Скрием се тук. Скрием се. Ще ви покажа два лайфхака наведнъж. Скрием се тук и тя не ви вижда. Като спрем това. Спрем това и като тя почне да говори. Така, като почне да говори, го включваме. В момент го включваме. Сега ще отвори сама прозорец. Трябва да кажа това. И ще отвори прозорец. Дайте. Чакайте се. Отвора кърцала. Така. Така, вадим. Слагаме парцела и почваме да го правим, защото ни трябва. Ще ни трябва този парцел. Баща ми се спална парцала пак. Така да. Препарата. Stop. Тъй, да. Was someone here? Но като майка не проверява, абонирайте се за канал. Пишете на каква друга искате да играя. Who closed the washing machine door? Oh, you pesky bugger! Я. You scoundrel! Where did you go? Сега ще ме фанат 100%. И баща че ходи до кенефа. И да. Сега ще чакаме докато ни фанат.
или не ни фанат. Едно от двете трябва да стане. И раз. Добре, добре. Oh, baby. Добре, се успех. О, супер, няма. Няма да ни фанат. Супер. Не. Come on! Let's do it the nice way! Не знам как не ме отхванаха, но това беше изумително. Но и съм фенка на Линшо и затова имам толкова много видеа на Линшо. Само ще вкачвам гейминг видеа. Сега, трябва да връщаме всичко на мястото си. Ето и на ни трябва. Нищо. Тук ми се случва да е препарата за втори път. Да. If I move while crouching, my parents won't hear me. Да, сега отиваме. И проверяваме това. How do you strike? Oops. Is that noise coming from the bedroom? I need to hide somewhere quickly. Сега се крием. Stop. You rascal! Да имаме късмети да не ме фанат. Сега бащата потърсва къщата. То да не се сети, че съм гардероба. Фана ме! Come on! Run 3 laps around the house! Кой трябва да правим обикол? Дай да разгледаме къщата, бе. Look at you, lazy bones! Ето отворила е прозореца. И ако стоите по една минутка без да правите I hate running. обиколки, бащата ще ви подгони и ще ви пребие. И аз не се шегувам. Faster! И аз не се шегувам. So you'll think the next time. Така. След малко се връщам като ги хора ги пребива. Look at you, lazy bones! И да, ще ви пребием. Ако направите поне 15 секунди или една минута, ще ви. Good job! Now go study quickly! Хора... Тия реклами направо ще ме побъркат! Тия реклами... Чакайте. Реклами направо ще... Така, приятели... Дали докато не избягаме, няма да свърши видеото. Аз ви казвам. Трябва работа за бащата. Come on! И сега само взема един телефон и да снимам. Хора, и да купя това телефон и направим да снимам. 1, 2, Трябва. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
11, 12, 13, 14,
Така се играе. 20. Watch yourself. Чакаме реклама. Well, from now on. Както си знаех, ще трябва да чакаме реклама. Help mommy take care of all the babies. Ма, хора. Обе, тя тъпи реклами. Умай! Рекламите. Сега ще правим по една снимка. Той купче Рубик, че е направо от всяка страна. Първо от едната страна, после от после тая, Just score already! Ah! после тая, след тая. Хора, чакайте продължение. Чао!